не мога да разбера какво прави Ася в нашия екип вече от известно време. Това, че ми е приятелка и разчита само на това. Предния път медитации. Сега се е простряла с тая панда на очите. Как им... мислим да я караме, любима моя, това? На релакс. Ще поспим малко днес. Виж, всичко в ефир съм правила, обаче спане още не съм практикувала. И така около 15 минути, колкото е времето, колкото което сме ти отделили днес, ще поспиш. Ето, и за тебе. Еми, моята работа е в кафе, взела... аз ужасно отдавна не я възприемам като работа, мила моя, така че защо да нарелаксирам и физически? Така ли? Еми, да слагаме маските и зрителя да погледа как релаксираме на 15 бандич. Минути. Каква ли ще кажеш? Какво направим? Всеки с капацитета си. Нашия, както знаем, е твърде ограничен. Така добре. Е, така е, но така... нека все пак така да, ми, да преминем към сериозната част. А, има сериозна. Има, все добре. Пак. Така, нека кажем за зрителите, че днес ще си говорим на една много интересна тема. Това трябва ли тема. Аз да го правя? Еми, можеш така малко да разтегнем, все пак за малко чакай, по-късно. Чакай, не мога, аз съм с... да. Като свърши ефира, да. Нали, да се подготвим. Да. Така. Днес ще си говорим за света на сънищата, мила моя. Една тема, която така от векове назад вълнува човечеството. И всъщност наскоро в България беше моята приятелка Формика Кориандро или на български Мравка Кориандър. От... Мравка Кориандър, да, такава приятелка коя? Може да има само аз и никой друг. Мравка Кориандър. Това е... Какво беше? От Даманхур. Пристига. Помниш ли, ето ме въведе? Те всички бяха животни. Те се кръщават да кажа, с имена на животно и растение, членовете на Даманхур, за които да. Така аз разказах преди време в предаването, в една поредичка, която правих. Много беше много интересна, наистина, да. Но все пак за зрителите, които не си спомнят, в момента виждаме кадри от Даманхур. Това е едно духовно общество, което се намира в италианските Алпи, между Торино и Иврея, където тези хора са построили своя утопичен свят. Даманхурианците. Даманхурианците, в който така са построили своите домове, училище, университет и разбира се, не на последно място, впечатляващия си храм, който е прокопан в Алпите с колосалните размери на катедралата Свети Пол в Лондон, само че под земята. Ама то беше уникално. Те бяха държава в държавата. Уникално нещо. Точно, всичко си имаха. Точно така. Наистина, буквално са сътворили това, защото Даманхур има свое правителство, своя валута, своя образователна система, болница, университет дори, в който, между другото, се изучават най-различни езотерични науки, сред които е и науката за сънищата, която лично за мен винаги е била така много-много интересна. Всъщност Формика или Мравка Кориандър беше съвсем наскоро в България, за да проведе един такъв семинар за сънищата, на който обясни как можем да ги навигираме и да ги използваме така, че да ни бъдат полезни в живота. Мравка Кориандър ти обясни как си навигираш сънищата. Сега ще обясни на тебе в интервюто, което съм снимала, но не напоследък. Те не ти ли направиха официално кръщаване? Все още не, обаче аз ще отида за по-дълго време, защото аз стоях все пак по работа. Друго е да те вкарат в ритуалите и всичко останало, защото наистина е супер любопитно, но... Но не на последно място, държа да кажа, че Мравка ми обясни как да сползувам машината, която ти подарих от Даманхур, а именно радиото за сънища, за което аз не бях разбрала как точно се използва и тя сега в интервюто ще обясни, така че ще черпим информация от избора, ако обичаш, повий се, аз така ще се повия. Аз не го ползвах, защото бях сигурен, че има нещо специално, а ти не ми обясни, викам, ще взема нещо... Да направя сънищата ми. Трябва защото... да се завия ли? Да, зави се да погледаме видеото, може колегите да ги пуснат. Виждам, добре си ми организирала нощното шкафче. Е, с нещата, които по принцип имаш на него да се почувстваш вино, като в своята добре. Собствена спалня. Чудесно. Ние с Парух ще гледаме сега видеото. Моля, пуснете това го. Това с Парух ли е? Това с Парух, да. Ами, ти може да си хипопотам нещо си тогава, когато те кръщават, щом това е аз Парух. Хипопотам мушкато е моето име. Не е лошо, да. Айде да видим видеото. Dream a little dream of me.
Защо сънуваме? Какво се случва в човешкия мозък по време на сън? Попадаме ли в друго измерение, докато спим, и означават ли сънищата ни нещо повече от картини, базирани на спомени за събития, които сме преживели? Всички тези въпроси вълнуват човечеството от древни времена и до днес тълкуването на сънища представлява интерес за мнозина. Според вярванията на дъманхурианците, сънищата са съществена част от живота на всеки от нас. Ето защо членовете на необичайното общество ги изследват от години. За да можем да използваме информацията, която ни се дава на сън обаче, на първо място трябва да се научим как да си я спомним веднага, след като се събудим. За тези техники разказвам Равка Кориандър, преподавател в университета в Дъманхур и дългогодишен член на обществото. Здравей, Мравка! Последния път, когато се видяхме, беше в Дъманхур в Италия. Сега ти си в България. Добре дошла! Благодаря! Темата за сънищата винаги е била много интересна за мен, защото аз сънувам много и често помня голяма част от нещата, които са ми се случили на сън. Бих казала, че като малка бях по-добра, сега помня само тези, които са свързани с събития, които са ми се случили през деня или през седмицата. Какъв съвет би ми дала ти обаче, за да започна да помня по-голяма част от нещата, които сънувам? Има някои техники, за които е необходимо да използваш зрението си по определен начин. Някои от тях са част от много старо тибетско познание от йогата и съзнателното сънуване, при което постигаш едно междинно състояние. Хем си заспал, но хем и буден. Техниката се прилага именно в този момент на преминаване между момента, в който заспиваш, и момента, в който започваш да сънуваш. И как точно се прилага тази техника? Чрез позицията на очите ти. Например, ако искаш да помниш сънищата си, когато се събудиш сутрин, едно от най-важните неща е да не настройваш алармата на телефона си така, че веднага рязко да станеш от леглото и да скочиш от него за няколко секунди. Трябва да нагласяш винаги минимум две аларми. Първата трябва да бъде поне 15 минути преди времето за ставане и трябва да бъде много деликатна като звук. Не нещо, което да те шокира. Да, моята е точно такава, шокираща. Винаги съветвам хората да сложат за аларма нещо като звуци от гора, например, където птичките пеят и започват по-тихо, усилвайки се постепенно и бавно. Трябва да изключваш алармата и да се върнеш обратно към съня си, заемайки много специфична позиция на очите. Моята любима, например, е следната. Кръстосваш очите си тук, в тази точка. Сякаш се опитваш да погледнеш навътре, не е просто да затвориш очи, а ги кръстосваш навътре. Ако останеш в тази позиция колкото можеш по-дълго, веднага първото нещо, което ще изплува в съзнанието ти, ще бъде спомена за съня, който си имала. Сериозно? Но трябва да го упражняваш всеки ден, защото само се замисли. Де факто ние прекарваме една трета от живота си в сън. Безумно е да не помним и осъзнаваме какво се случва с нас през цялото това време. На мен ми е много интересно и още нещо. Как можем да използваме информацията от сънищата си, ако започнем да помним повечето от тях? Могат ли те да ни бъдат полезни в живота, когато сме будни? Нашите сънища могат да ни дадат толкова много информация. Много от тях ни показват какво и как трябва да променим в живота си, в истинския живот. Ще дам просто един пример. Някои от повтарящите се кошмари, които имаме всички ние, дори и да не са ужасяващи и страшни, понякога са много досадни. Да, тези кошмари всъщност са съвети. Това са сънища, които опитват да ни побутнат към някаква промяна, която да предприемем, за да не допускаме едни и същи грешки, които непрекъснато повтаряме в живота си. И дори да не осъзнаваме, че са грешки. Естествено, има още много информация, която е необходима, за да се разберат напълно тези сънища и да се научиш как да ги тълкуваш по-ясно. Всъщност това е цяла наука, нали така?
Да, казва се суфизъм. В суфизма се говори за сънищата като много древна наука, откакто този свят съществува. И много духовни водачи, учени и изследователи говорят за сънищата като много важна част от житейския ни път. Когато бях при вас в Даманхур, купих тази машина за сънища. Радио за сънища, така го наричам аз. И го дадох на нашата водеща гала. Но нямам никаква идея как точно да го използваме това чудо. Моля те, би ли била така добра да ми обясниш сега и да се приключат нашите мъки? Разбира се. Ние наричаме тези предмети селфове. Селфиката е технология, при която използваме метали, алхимични течности и минерали, за да създадем уреди, които могат да улавят специфични частоти. Функцията на този селф е да дава насока на вашите сънища. Начинът, по който можете да го използвате, е като го поставите в тази позиция, докато спите. Тук, близо до главата. Може да е и по-високо, но задължително трябва да бъде зад леглото. Това, което прави този уред, всъщност е да създава енергийно поле, което ти помага да навлезеш по-дълбоко в сънищата си с по-ясна посока, по-осъзнато и ориентирано. Може би, ако аз и Гала започнем да го използваме, ще станем по-добри в разбирането на сънищата си. Аз бих ви препоръчала да обръщате много сериозно внимание на емоциите си. Трябва да се доверяваме на емоциите си, когато сънуваме. Благодаря ти, Мравка. Аз ти благодаря. Ще използвам машината, а после ще дойда в Даманхур и ще ти кажа какво ми се е случило след употребата. Ще ми бъде много интересно да чуя твоите преживявания. Благодаря. Конте. Конте, помниш ли какво означава? С теб. Това е поздрав на Даманхур. Браво, хипопотам. Много ми беше интересно, наистина. Наистина много интересни неща обясни тя. Плюс това не го използвахме и не знаехме как, а сега видяли първо трябва тази част да е към главите ни. С алхимичните течности. Я разджуркай само да видят зрителите ни, че вътре има и метали в алхимичните течности. Не знам дали се вижда, а от другата страна са антените. Я обърни антените да покажеш. Но всъщност така държа да отбележа, че всъщност първия път, когато донесох тази машина де-факто в студиото, обявих, че тя работи в обсек за петима души, защото така ми каза продавачката на селфика. Само, че съм подала погрешна информация, защото по думите на Формика, в момента машината е настроена да работи за двама човека, не в обсек за пет. Чудно. Иначе сигурно трябваше пет топки да има. Най-вероятно не знам. Не, просто тя каза, че ако искаме да работи за петима души, трябва да й се направи лек апгрейд, който обаче може да се извърши само в Даманхур. Така че за момента мисля, че за нас работи много добре, защото ние докато достигнем така нивото да поканим още четирима човека в леглото си, мисля, че има време да достигнем този виш пилотаж. Близо ли сме? Близо сме. Айде, не казвай в ефир, хората, не е нужно добре. Всичко да ни знае. Чакай сега. Така. Искаш и само отзад, зад главите ни, да я поставя, както каза. Ти дръжа спарух. Да, спарух, стой. Да. Така. И за тебе ще работи, да знаеш. Гледай сега, е тук, чакай само да разместя малко. Нещата стават по-зле с аз, я не знам от Даманхур ли, от кой. Да, сложи ли какво искаш да кажеш? Престани там да ми намили ли етикети, ако обидиш. Не, моля те. Ето така. А спарух трябва ли да го нахраня нещо или не? Не, той е добре готов е за спане, така че предлагам така, поби се и да видим какво ще се случи с нас. Не, аз имам и работа в това предаване, да ти кажа за разлика от теб. Айде, оставя тази работа. Айде, да. Ако искаш, вземи я спарух. Колегите казаха, че бил гладен да го накърмиш. И аз отивам... С кое? С Марк или Алан да го накърмя? А, твоите са и кръстени, о боже! Чакай се, съжалявам, да.